Здравейте, потребители, аз съм Гъмдабъл и в този клип ще ви кажа, че правя giveaway на дизайн и на аватар заради тези 10 абоната, които се абонирахте за мен, и много ви благодаря. Значи, ето ги аватара, това е аватара, ще бъде подобието на ето това. Ето това е аватара. Дизайна ще бъде това. Предварително ще ви покажа, ще ми пратите покана на Skype, ще ви питам вашия Skype или там, ако имате някаква друга страница за ето това относно тук. Знам, че ще задавате въпроси. Да, това е дизайна, а това аватара. Сега как да се запишете? Значи, сега ще ви покажа. Така, пишете запис тире и пишете вашият Skype. Пример, моя е Lockdown1504.a. Да, ето така трябва да напишете, за да се запишете. И също, ако искате, само казвам, ако искате, се абонирайте за моят канал. И да, това беше. Чао!